Така. Щяхте, че ядох педо пишки. Те са много хубави шоколадови. Така, за да си направите педо пишки, трябва да вземете това и това. Педо млякото го слагате в печката, педо водата в другата печка, педо диаманта го чупите. Ще изглежда така. После слагате захар, педо кръв, педо лайна и така изкарвате млякото, слагате педо кръвта и се получава лава. Изкарвате педо водата и слагате диаманта, захарта и лайната. После ги слагате в печката и готово. Трябва да получите ето това. Така, после останалото е да взимате педо меч и изнасилвате хора.